Здравейте хора, аз съм Никс. Днес снимам втори епизод на Call of Duty 1 с Медици Кони. Здрасти. И започваме. What the fuck? Добре, това е съвсем малко от първата мисия. Ще минем. Която вече снимах. Много съжалявам за това. Не съм го очаквал. Съжалявам за много големия лаг. Не там, не трябва да го убиеш. Сержант Молотов ли се кажеш? Не, мули. С нас. И така, ето. Сега клиповете ми да влизай в каналите, които са доста важни. И да гледа клиповете, сериозно. Така. И ето. Още ли така. Малко остава. Братле. Ето. След малко стигаме до петното зареждане. Бахти, какво е трудно. И ето. Започваме. Точно сега. Сега падам с парашут. Ето ви парашута. Имам мачет М1 карабини и Томсън. Фул автоматик. Скоро ще трябва да паднат и моите хора. Си ми, да. Там ще паднат. И това не е мой човек. Затова ще го убия. Сините не са твои. И ето. Този даже има 150 оръжия. Типично. И имам такива гранати. Брат! И такива. И такова. И пистолет. Който ми готов. И сега. Чай смина. Презареждаме. Така. Това трябваше да го вземам. Сега тук. Едва са специално. Мамка ти шибана. Човек. И си скриваш. Така. И половината са умрели. Съжалявам за лага. Тук минаваш точно така. И идваш, дойде това светищо нещо и натискаш F. Ес бе! Взех го И най-сетне. Моите хора. Ето ги моите хора. Отключих си нов герой в бит-трипа. Брат. Толкова епичен момент. Защо не го снимах? Така. Уху! Бит-трип. Тая игра ме залюби много яко. И така, какъв е новия герой? Кака? Отключил съм обичи! ОЛГ! Обаче с поличка и с тиен дидинвит. Паметен ден, бе. Оставям си с командър видео. От такова отключил си Крис, какво искаш? Ари... Сега в клипа не ми говори за него. Между другото той е Крис. И Скидзо. Може понякога да се говори с него, но няма да е много често. Защото ни обичаме така, ако снимаме да се говори само двамата. Или с Дарк. Така че... Тук си набивам. Да, май Дарк не обича да говори с теб. Дарк не ме интересува. И тук този се опитва да ме убие. Не, малко ти е. Къде? Ето я. Ще гръмне. Ето гранатата гръмна. И както казва Христия Илиева, котката кашля ахър. Сега. И лага е ужасен. Този пак. Пред мен аз не го виждам. Хедшот. What? Какво?
просто защото инсталирам... Инсталирам 2 игри и снимам този клип. Ох, Ако си с бандика ми да не инсталираш, пак ще лаги. добре. Лаги. Така че... Нека. Нека лага бъде жесток. Ама не, то сега е по-зле от обикновено отлис. Те е на код. Абе, човек, при нея ми клип стана много по-не лагващ. А гледа се едва се обръща. Ами, ще го преживеете, ако искате да ми мисията. Така че, нямам друг избор. Не! Ау! Стига бе, не взех чекпоинта и сега от начало. О, така, оттъпяме бит трип. Поне за сяде. А защо? А сега търся моите хора, които идея с някъде са. Chicken Invaders. Абе, че ми го прекъсна, много се гледа. Ама я си снимай този клип, не ми говори. Ха-ха, О, ти трябва да видиш после профила, знаеш колко як си го направих. че ли? Ага. Много яко станах. И ето това беше втората мисия, с вас беше Никс и Цекони. Глазък.